Здрасти хора, аз съм DevilBG и това ще бъде втори епизод на Minecraft Pocket Edition от моето оцеляване. Да. Тук не дай. И тук виждате, спрях епизода. И съм доста далеч от гората. Отивам за дърво, за да направя чаркол. Този чаркол ще направя торчове. Ще си ще си направя мина. Ще направя каменни работи. Ще избера интернет, ще продължим. Съградим така. Там. Взема къща. Да правя. Да съм много рано. Окей, един кон и две крави се разхождат при мен. Толкова си отворя. Обикни, бе. Ще намеря светло. Не, лош кон. Колко пъти трябва да ме обикна този пезен? Лошком, не. Не, бе. Чакайте. Аз ще направя къщата и тогава. Конил. Влазя в къщата. Аз като съм кликнал, много бутам. Това знаете ли? Лице. Стой, може. Не влизи си в скъпа къща. Къде да влизаш, бе? Не! Много готин. Дърт. Колко ми трябва? На 2. 4 ми трябва. Много взех тук нещо ми стане. Няма да ми стане вече. Зомбите да не ми да направят зомби. Добре. Тук ми е къщата. Дървото си го похаби. Добре, трябва да ходим дърво. Тук ще ми съпим фермата. Може и там. Аз си взема дърво за меси.
обаче ще пипнем в тройките. Мога да тичам. Тан-тан. Сега да посадим дървата. На по-близко. Още едно дърво. 5 дървета. Не засадил. Повече тук. Нали, повече чаркол. Вие знаете, че този пече с такова дърво. И побързайте. Да побърза. Са ми рандом нещата. Това е тук, нали? Ще махна и този дърво. Ще сложи дърво. Нали почвам да правя къщата. Нали от тук. Тук я почвам така. Така. Ето ще видите. Той ден. Къде са ля? Да, е верно. То тук е по-близо. Аз съм имал 20 на дърво. Това ще бъде този епизод. То няма какво направя. Няма се ви харесал. Коментирайте. Оценявайте. И чакайте епизод за скоро, нали, на Minecraft Expedition. И много скоро очаквайте да и аз ще осветя ето у мен. После натам ще ги махна тия торчове. Ще ги махна като пракаща. И няма се ви харесва. Коментирайте, то вече 10 минути клипа. Я реших да изпича пачвалите и ще успявам. Да. Тук отзади мога да ми е. Тук ще ми е другата къща. Тук ще ми е 6 трона даже. Окей. И да, това ще било това видео. Надявам се да коментирате, цените и чао.